И здравейте, здравейте, драги слушатели на Радио Около Северозападно. Днес сме поканили много специален гост, а именно наскоро на Шумелия не кой да е, а самият прословутият Бате Гойко. Здравейте, обаждам се от Пайнер. Само да ви кажа, че старак, овчар и дизайнер. Вече притежавам цяло село Каменар и си пия ракия със селския падар. Овците ми са облечени с долчи и габана. Цяло село се изби коя за кура да ма хвана. Паркирам пред кръчмата с златно ламбо. Дигам прах и селото, играя го Рамбо. Гумите са зимни, нищо че е юли. Пръскам се само с марко и парфюми. На врата ми блести ланец от чисто злато. Тежи 4 килограма, но за го цяло лято. Вече имам около 30 имота, още на 20 години спрях да работя, ама на снимката на Инстаграм съм цар. Най-богатия дизайнер и горд овчар. Българската мечта, овчар и дизайнер стана. Българската мечта, овчар и дизайнер стана. Притежавам 4 кочи, 5 бараки и външен кене. В петък срещу събота оставам без 1 лев. Хората говорят, че съм милионер, а аз съм просто един ракин колекционер. Веднъж бях на гости на Драго чая и разбрах, че простотията е до безкрая. Всяка вечер сядам, гледам новини. Щях да стана уж министър на труда, ма ме мързи. Някой ден че отепам кмета да ги еба всичките корумпирани лекета. Той и аз крада, ама колко с тях не мога. Но както и да е друга идеята на диалога. Българската мечта, овчар и дизайнер стана. Българската мечта, овчар и дизайнер стана. Овчар, овчар, овчар и дизайнер. Овчар, овчар по концертите на Пайнер. Без лев, ама сланец. Дизайнер, кара си ламбото. Дизайнер, овчар, овчар, овчар и дизайнер. Овчар, овчар със селския падар. Овчар, овчар, овчар и дизайнер. Овчар и горд дизайнер.